Ангелака, дай по-бързо. Айде бе, Ангелако, айде бе. Закъсня за училище, бе. Само някакви хорица има там. Деца не се виждат. Децата са в училище, бай. А? Да, подари едно цветенце, Ник. На тая. Тя надебеляла много, бе. Тя надебеляла много, да, свикна. Настя ли, това бе тя? Настя надебеляла. Защото ли те слуша какво й казваш? Ако беше и слушала какво й казваш, да й пише става да ти пише само шестици, ще да бъде такова. Децата са в училище, той е извън училище пак. Дай му едното цветенце да влиза в училище, айде. Едното цветенце влиза, Ник, малко се закъснене пак. Пак се закъснене, Ник. Калимера. Айде, Анче, трябва да отидем да ти вземем дипломата от татка. Не, мама. С мама ли ще отиде? Айде с мама отидете сега. Или аз да идвам. Аз да идвам ли, бе, Анче? Да вас снимам, айде. Еми, аз чакам тук пък Нико. Аз чакам Нико, айде. Нищо може да се забавят. Тя се взима ли това, бе, Анче? На Рати. А Рати се взимала. Трябваш да питаме Рати. Анчелинке? Отида да питаш. Отида да питаш ти. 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 Джавке. Ти. Ти. Анчелинке. Ти. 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 Чакай да го чакаме, Нико, бе. Мама, пана се магазин. И таткото да чака мама. Батко ти. Какво? В проти. Дефтери, трити, пемти.